И здравейте хора, аз съм Playmaker BG. Но в Minecraft съм FanToPL. И това ще бъде Minecraft оцеляване. Нали, Survival. Давайте идеи на какво да играя. Ако някой иска да играе с мене, да ми пише. В описанието на канала си пише всичко и да започваме нашето оцеляване. Чимазно лагна. Антай, измисли. Изобщо не лагна. Играе на 1.7.500 на ден ми се вижда скина. И да убием шибаната крава. Аре бе, защо ни дропват кожа? Абе стига си бягал бе. Му. Мале, в Майнкрафт вече много бързо се огладнява бе. И да. Това ще бъде, нали, но обикновено оцеляване, ще снимам много други неща. И продължаваме. Клиповете ще бъдат около 15 минути, понякога ако се удължи повече по 20. Пък ако стигам на някоя игра, която е на главия, пък не са баш толкова дълги, нали, часове и така нататък, ще ги правя по половин час, ако трябва, зависи колко е дълга. Защото че игрите една глава е дълга 10 минути. Пийте ни спря. И ще ни трябва камък, нали, за печка, за Iron Item, за Cobblestone Item, Stone Item. Ще поправя. И масните крави не дропнаха достатъчно ледър, поне за малко армор. За бутушки. Защото те са тъпи. И изглеждат като майка си. Представете ли се да ще през лицето ми? Вау, че ще бъде нещо много мазно. Той е по-голям армор. Тъй да си направим по-горен клас кирка. Тебе. Тъй. И последно меч. Тук някъде ще живеем. Колко професионално сложих печката. Как се нарича? Фенс? И аз пак фенс. Вау. Фурнейс, нали те? Да. Ох, майко, бас подородната крава. Тя е като нивите на... не знам, ниви. Абе, тя е като някоя плодородна нива. Аз си помислих, че са свършили. Прахтите малко, бе. Ох, майко.
Аз събрах плачата ми от предните крави. Точно толкова, само че тук бих 4 или 3, не съм сигурен. Няма ли още крави? И да ми кажат а Пайро прави овцата прави бе. Още малко арма. Тъй няма, ако като намерим айран, няма да бързам да го хабя и да съберем дърво. Давай, много мразя колко е бавно, трябва да си сложа Timber Mod. А за тези, които не знаете, когато сечеш дървото и то цялото да падне. Ако може да не лагваш така. Да виждам и аз и ви всичко. Така. Ако може повече да ни лагваш, ама ти ще бъде прекрасна. И ме лагаш, защото имам 3 трояница. Които не знам дали са премахнали успешно. Няма да правя някаква прокъща. Тъпата трева. Направо да я пушиш, нали? Неловка тишина. Тъй. Толкова ще бъде голяма. Тук ще им бъде спалнята. Сега си измислям къщата, между другото, как я правя. Ако някой се чуди, кой текстчър пак използвам, Faithful. Ето. Кеф има. Просто защото малко умряло изглежда, когато играеш без текстчър пак. Че да може да ме чуете. Просто без някой текстчър пак изглежда много умряло. И вече имаме храна. Което е много хубаво, защото тя е бая важна в Майнкрафт, ако искаш да тичаш. Като лът по улицата, по нивата, по коридора. Няма да правя голяма и няма да правя покрив от стълби. Абе, не ми трябва някаква супер мега красива къща. Ако да блъскам половин час за нея и после няма изобщо да ползвам тия стълби. По-нататък, като ни е скучно и като се развием ужасно много, цели сме в диамант и всичко пригодили след целия нидър. Тогава вече. Енчантното... Абе, има много време до тогава вече. Дърво! Fuck yeah!
Мразя да строя къщи. Супер ми е тъп. Колко е сука ще бъде на 4 купчета. Shit. Ти на нормал. Те пак с едно 7 се спамат ужасно бързо. Още преди да стана нощ, а пак на 1.8 чакам да стане сигурно 15 часа. Чакам 15 часа да дойде по нея един моб. Пак тук вече веднага цъфна някой зомби. Знам, че е скучно като се строи и се прави къща, но някак. Ко се прави, братче? Сега я кръжат тя, бе. Ето. Шит. Окей. Трябва ни XP. И трябва да не умираме, защото XP не е много нужно. О, шит. Крипър. Абе, да мой... Ей, нямам повече тъчи. Нима вини, нима съди. Но сега няма нужда да се притесняваме за храната. Колко е скучно да строиш, ама някак. Трябва да се строи. Трябва да има къщи. Някак. Трябва. Защото иначе някой моб ще ти писни. Умираш. И губиш XP-то, айтеми. Още по-красиво ще бъде като та гръмни крипър. И ти гръмни цялата къща, това направо ще с майката. Пак ли, уе. Ме тъпо да строя къща, бе. Не си го помисля, не. Yes, скелет! Yes! Моля, помислих това за зомби. Не. Убий ги. Виждате ли защо мразя крипърите? What? Къде ма спална, бе? What the fuck? Тук има... О, майко! Значи ли от всякъде разни крипъви мобове, аз крипъви. Крипъри, мобове, едно от друго, може... Да. Сега ла ми цъфниш тук. Криса, бе! И сега вече ще ме убият отново. Ето. Стига, бе, как ще умра отново, бе. Що съм толкова зле в битките? Не мога да разбера, но съм зле в битките. Много мразя скелетите. Ще убия с пръчка. Айде долу. Половината ми айтеми липсват. Не, нищо не липсва, окей. Човек не може да се събере нормално айтемите. Ако не го гръмни нещо.
И после ще го махнете време, нали, докато къщата е в строеж. О, айко мила. Колко работа имаме. Но това ще го правим и в следващия епизод. Всичко това. Следващия епизод. И така, хора. Нали. Окей, надявам се ви е харесал клипа. Не забравяйте да харесате, да се абонирате. И до скоро.